Най-голямото авиоизложение в света се провежда тази седмица във Франция. Сделки за десетки милиарди бяха сключени само за няколко дни на историческото летище Бурже край Париж, а световните производители, доставчици и авиокомпании отново използваха събитието, за да представят най-новите си продукти, иновации, услуги и идеи за бъдещето. Гледате авиошоу по телевизия България On Air, единственото българско предаване, което е там, и в следващите епизоди ще ви срещне с някои от големите личности и компании, които движат световната авиоиндустрия. Също в предаването днес ще ви покажем как една от водещите нискоразходни авиокомпании в света се превръща и в водещ технологичен иноватор, който внедрява роботиката и виртуалната реалност в ежедневния си оперативен цикъл. Останете с авиошоу! Здравейте от първия ден на авиосалона в Бурже край Париж. За разлика от Фармаро през миналата година, изложителите тук са с почти една трета повече. В началото на първия ден новините започнаха да ни засипват както обикновено, като броят на продадените самолети вече надхвърля 50. Най-голямата поръчка тази сутрин беше направена от саудитския национален превозвач Saudi Arabian Airlines. Тя е за 20 броя от новия Airbus A350. Междувременно Джон Лихи в традиционния си стил заяви, че Airbus очаква да надмине по продажби Dreamliner на Boeing със своя A350 само до няколко години. Припомням, че към момента разликата между двата производителя е от около 300 самолета в полза на американците. Главният търговски директор на Airbus Лихи обеща на първата си пресконференция тук, че до края на годината ще продаде и още от най-големия самолет в света Airbus 380. Най-видимото отсъствие през тази година от парижското изложение е на американските военни производители, които са представени само с самолети на земята. Нито един изтребител от американските производители няма да демонстрира в въздуха. Очакваме още новини за милиарди от изложението в Бурже в първите три бизнес дни на авиосалона. Аз съм Александър Богоявленски, директно от Париж. На специално събитие на летище Малпенса край Милано, което е втората по големина база на EasyJet след лондонското летище Лутън, авиокомпанията показа някои от технологичните иновации от бъдещето, които ще й позволят да запази водещата си позиция на нискоразходния пазар и да се впусне по-уверено в битката си с конкуренцията. Най-впечатляващо сред тези нововъведения, които могат да бъдат бързо възприети и от други превозвачи, е автоматичното инспектиране на самолетите с помощта на дрон. Успешните тестове на EasyJet показват, че програмираните дронове могат драстично да намалят броя на часовете, които даден самолет прекарва в сервиза, след събития като удар от мълния или птица, в сравнение с инспекцията от хора. Компанията възнамерява да въведе дроновете на служба в инженерните си бази в цяла Европа, още в рамките на следващите 12 месеца. От EasyJet обявиха още, че изпробват и въвеждането в експлоатация на 3D принтирани резервни части във вътрешността на кабината, като облицовъчни панели и облегалки, за да ускорят сервизните процедури и да намалят обема на складираните части. 3D принтираните компоненти са и част от двигателите от следващо поколение Leap, на които EasyJet е един от първите клиенти. Ето как представи иновативната политика на компанията нейния главен изпълнителен директор Каролин Маккол. Днес е нашия ден на иновациите. Поканили сме много акционери и журналисти да чуят какво правим. Невероятно е колко разнообразни иновации имаме. Още по-забележителното е, че иновациите, които обявихме миналата година в Деня на иновациите в Люцерн, всички се реализираха, всички работят. Това е чудесно. Говорихме днес за много дигитални инициативи, като Mobile Host, как да улесним пътниците на летището.
Те са в много стресова ситуация там. Номер на гейт, къде има багажа, дали има закъснения, но също и менеджмент, техники. Всичко върви добре и много позитивно. Свършихме много добра работа и по проектирането. За голяма изненада на всички скептици, днес показаха как дрон може да проверява самолета преди полет, как автоматизацията прави данните по-точни и надеждни, което означава и по-безопасни, и как се намалява времето за проверка на самолета с дрон в сравнение с ръчната работа. Всичко това се прави за облекчение на пътуването и за да бъде по-достъпно. Всичко, което видяхме днес, дрони, 3D принтиране на части, което става толкова бързо и дори намалява броя на частите. Всички тези неща са от полза на потребителите. Това означава по-малко закъснения, по-малко технически проблеми, повече бързина и надежност. И по-ниски разходи някой път, което означава, че бихме могли да намалим цените за пътниците. Гледате предаването Авиошоу по телевизия България On Air с мен Александър Богоявленски, директно от авиосалона в Бурже, край Париж. В следващите няколко епизода ще ви направим съпричастни на най-голямото авиоизложение в света.